Добре дошли в Пуделите! Горещи новини от последните 2 часа. За наше много голямо съжаление, нашият репортер, разследващ журналист Кристиян Вачев, снимката е бил заловен и най-вероятно убит в Столипиново. Ето негова снимка. Някой, ако го е виждал, моля да се обади на горещия телефон. Ние чакаме вашето позвъняване. Виждате Кристиян Вачев, ПМГ сник Климент Охристи. Там учеше под прикритие, но той всъщност е Кристиян с снимката, нашия горещ репортер на Пуделите. Неговият партньор Банана е бил убит, за жалост. Неговият труп вече е намерен в циганската махала Столипиново. Много, много голямо съжаление. Да разкажа малко и за мисията на Кристиян Вачев в Столипиново. Трябваше да проникне в Столипиново на специална мисия, да разбере какво става, какво ново, какво интересно става там. Ето тук виждаме как се подготвя точно преди влизането в Столипиново. Тук е на Моренце в Варна. Фаща тен да стане малко по-черен. Пробва се да стане на неговите, пробва се да заприлича на неговите кореспонденти, приятели. Той е взел май на Кристиян гашите. Не знам какво е правил, обаче му е взел гашите. За наше голямо съжаление, Кристиян е бил заловен. Чакайте, свали телефона. Ало. Видяли сте, Кристиян? Дори има снимка. Моля, пратете я. Веднага. Добре, мерси. Ето, снимка за Кристиян. Явно циганите са го фанали и са го накарали да проституира. Ето го. Тук са му сменили. Най-вероятно, вижте. Това е Кристиян. Да, това е Кристиян. Аз не мога да повярвам. Избажвам се на полиция. Чао. Няма просто какво да правим. Отиваме на магистралата да вземем репортаж от Кристиян. Чао ви.